Къде е Найто? Къде? Къде си, бе? Дай на мама лап. Дай лап. Дай. Дай лап. Дай. Браво. Браво на чойнито. Чукай сега мама. Кискифо! Къде е Найто? Кой е? Кой е Найто? Кой, мамо? Няма никой вкъщи. Само Найто. Ма той се спинка и се слуша. Няма да даде бой. Кой е? Кой, мамо? Махайте се. Кой е, мамо? Гого, ти ли си, Гого? Гого! Къде е Гого? Къде е Найто, Гого? Хайде се крим. Пъш, киш тук. Киша на мама. Киш, пъш. Бушо, киша, мама. Кише. Къде е Найто? Крис. Бързо, Крис. Крис е Найто. Кой? ме драскаш, бе. Бързо, Найто. Кисе. Къде се криеш там сега? Кой е? Найто, виж какво ми правиш.